искам да се изразя. Значи бях на горбет в Либия. Какво обичате да ви кажа и да ви го кажа? Значи, пиратки ли става въпрос? За какво става въпрос? Опасни ли са пиратките? Пиратките по принцип не са опасни, ако обичате интервю. Значи, аз съм от село Дражил. В момента живея в град Бургас. И така ми харесва много добре в Дражил. Кажете ми за пиратките, питам аз. Дали? Значи, по принцип пиратките по принцип са лоши. Значи, особено за деца. Това ми е син насреща. Когато я държи в ръката пиратката, след като я държи в ръката, тя излъчва едно лошо предсказание, когато може да му гръдне в ръката и може да му отрежи ръката или пръста, може да му фръкне на детето. Разбираш ли ме? И става лошо просто за детето. И пиратките не ги пожелавам на децата и така нататък. Значи, аз, как да ви го кажа по друг... Кажи сега как е в Либия живота. В Либия, ще ви го кажа. Булка, запали ми цигарата. Значи, в Либия, аз съм чист българин, значи в Либия живота е много труден и сложен. Значи, специално за нашите медицински сестри е много лошо. Значи, удължиха го с 1 година, да ги удължат и да ги пуснат. Просто ще има доживотен затвор. Няма да ги пуснат нашите медицински сестри. Мъжете пазят ли се жените там в Либия? Значи, по принцип, мъжете имат право на 4 жени и си пазят жените, по принцип. Нямат право, значи имат право на 4 жени. И моя шеф беше, аз бях в Либия, значи моя шеф беше либиец и имаше 4 жени. От 4 жени имаше по 5 деца. Значи 4 по 5, 25, нали? Хубава ли е тая работа? Моята работа беше професионална работа, значи работех алуминия слагах на прозорци и взимах 600-700 евро заплата на месеца. Плюс това храна, ток, вода, квартира, всичко включено. Разбираш ли? Аз казвам ти самата истина. В момента чакам всеки момент да се върнат моите българи, моите приятели от Либия. А ти искаш ли така да имаш 4 жени, например? По принцип, обичам и искам да имам. Но в момента не разполагам с така голяма сума да ги имам тези жени. Разбираш ли? Значи имам по принцип 2 жени, могат да ги... Така да Ще можеш ли да ги задоволяваш и 4-те, ако имаш? Мога, да. Мога да ги задоволя. По никакъв случай мога да... никакъв проблем. Значи 68 кг съм, твърд, як, корав, прав. Мога да ги задоволя по всеки един случай, както искат. Обичам френските ласки и така нататък. Мога да ги задоволя. По всяко едно желание. Стига да са мои. Обаче обичам и те да ми... Ами ако захождат? Да захождат по чужди мъже, така ли? Значи те за да захождат по чужди мъже, значи те не са доволен от техния съпруг. Това мога да кажа аз. Друго нещо интересува ли бе?